Добро утро, шуменци! Казвам се Геннади Георгиев и съм координатор на партия Величие за Шуменска област. Бих искал отново да ви поканя днес от 6 часа в театъра Васил Друмев, където ще има отворена среща на Ивелин Михайлов и партия Величие. Те са тук, за да споделят своя опит от Народното събрание, какво е преживяно от консултациите при президента, по какъв начин сме анализирали ситуацията и как можем да подобрим нещата в България. Всяко време си има своите герои, така и ние си имаме паметник, който нашите баби и дядовци са построили и той е тук, за да ни напомня. Така ние имаме и Хан Аспарух, който е основал България. И не забравяме, че от тук започва България. Нека да покажем, че има хора, които са борбени, които искат да отстояват истината. Весели празници! Успех на всички!